на Brawl Stars. Забдейте кота с появи в България днес с най-новия и най-хубавия герой, който ще ви покажа. Това е, разбира се, най-новия. Махна. На 6000 купи, на литра се 8000. Към на всичкото отгоре Пайпър е променена. 2017 година до сега беше по един начин. А вижте сега как изглежда. Изглежда по-младежна и по-интересна. И по-млада, разбира се. Колкото преди. Ето това е. Той е много силен. На всичкото отгоре вече с старт токен аз си купих мегабокс и бигбокс и ми се падна бъби. И вече му 21-28. И вижте, тази пайпа, която е като скин, това е 500 кг. Най-накрая Пайпър има нов скин, защото преди нямаше изобщо, ама изобщо. Пайпър не изглежда много различно, като е била преди. Само по този новия скин пинк. Пайпър е само, че има розово цвете и розова кола. Други работи, които не са се променили, те са в общи сутин. На всичкото отгоре на Showdown се появиха нови евенти. Всички останали, които виждате, не са се променили. Това му е неговия статпала. Той е такъв. Аз честно казано, днес рано сутринта видях това и се шокирах много. Сега ще ви покажа една битка, ако не знаете как се играе с новия Edit. Така, почваме битката. Стреля така. Ето, вижте. Те стрелят така отстрани. На малко ще ми покажа много ли е какво. Той става голям и ти си в едно кълбо, където не те убиват. Е, ставаш по-голям по-тесно. Не лава по-тесно, знаете я. Не съм дал това. Имаме доста битки за разпореждане. Не знам дали ще стигна, но съм дал ми или ще умра сега. Не се надявам на много. Да, на втори. И той издава много странни звуци. И някой го зачува, че говори като Ел Примо, после като че загубваш игра. Изобщо много е странен този бролер. Честно казвам, аз много благодаря на Супърсел, че направиха такъв, преди да се появи есенния апдейт, който ще промени всичко. Но се изглежда, че е имало още един бролер. Мендес ми се падна също и Биби от голям бокс. По-точно мегабокс. А на следващия апдейт ще се появи новия гигантски гигабокс. Така ще бъде. Ще бъде колкото има работи като този в Clash Royale, който е
легендар, там горе-долу. Не, не като легендар. Като даймонд ли там някъде. Така ще бъде толкова работи. Защо на мен ми остават още 10 и искам тая пайпер. Обаче не знам как да ги спечеля. Хора, мисля, че това клипче научавате и други работи. Искам да ви кажа, че на всичкото отгоре има и два нови скина. Двата нови скинове, които аз не мога да ви покажа, няма ги в шопа, са Shark Leon. Най-накрая той има скин. Не е като те, които са на хаковете. И той Леон е с каска на Shark. Има и друг скин, който ще излиза в последващия апдейт, в който той се отваря каската. Да ви кажа, хора, той изглежда без каска, с зелени очи, дълги кафяви вежди и дълга кафява коса. Разбира се, си близо една близалка. Честно казано, има и Натара. Нали знаете, че последните два скина на Тара са Джестър Тара, която има в един от Лард Бета стабилния, и другия, който е Олд Тара. Той също го продават като скин. Шегувам се, това вече беше една излага. Извинявайте, пошегувах се просто. Има само два скина на Тара. Джестър Тара, предпоследния от Тик, от която беше предишния, от лятния апдейт. И след това, което е този апдейт, в който имаме Blue Тара, бял Тара. И много хубаво изглеждат. Честно казано, хора, аз не съм толкова голямо про. Шегувам се. Не съм толкова голямо про, вижте ме купите, но важно, че имат такива работи. Вижте, че ако не бях играл толкова бързо на Brawl Stars и не бях стигнал 6000 купи, да сега да съм толкова много да съм играл, че да не съм си мил зъбите, за да спечеля този бролер. Наистина, не очаквам апдейт. Така, хора, това беше клипчето за мен и чао. Дайте лайк или фръснете по един абонат за Антония Петрова, каналът ми.